Мой като плани, от всичко ни изпрати, за да няма тази нощ, ни бедни и богати. Бъди вече Рождество, то е мило тържество. Ближава аз, както днес, да събудна и нощта, да послушам коледари, дето пеят песни стари. Как се е родил Христос, нам да бъде скъп гост. Днес Спасител се роди, Бог го прати на земята, за да бъде по-добри, хората да станат братя. Над сина новороден Богородицата светата, както моята майка ме гледа с обичен на ден. Чула ангелски глас, днес е сярно тържество, Бог Христос дойде при нас, днес е Рождество.
всеки дом хората работни са били, при тях ще дойде Коледа любима. Тази вечер тук ни събраха децата от група Смехоранчета, тяхната енергия, ентусиазъм и талант, за да ви пожелаем заедно весела Коледа. Освен енергия, много топли чувства провокирахте вие смехорани. Знаете ли колко далече стигна на вашето послание? Да, вие го доловихте. Аз съм безкрайно развълнувана от това, което днес вашите големи пораснали смехорани представиха. А това е един музикално-сценичен формат, в който така успяхме да съчетаеме традицията с новото с модерното звучене, но за да се случи всичко това, нека да аплодираме заслугата на моите колеги. Госпожа на нашата любима госпожа Калоянова. Ето това е нашия екип. Казвам, Господ здраве да дава на тези прекрасни деца, на моите колеги и на вас, наши приятели. Бъдете благословени!